Здравейте и добре дошли в канала на comauto.bg. Имаме страхотна новина. Искаме да ви представим нещо ново, което не сте очаквали, а именно Mastertronic 410. Това е първият OBD2 диагностичен уред от нашата марка, който е създаден изцяло за българския пазар. Ако някога сте се чудили какво означава светещата лампа Check Engine или просто искате да следите състоянието на вашия двигател без посещението в сервис, то този уред е точно за вас. За разлика от повечето скенери на пазара, нашият модел е напълно преведен на български език. Всички менюта, кодове за грешки и описания са ясни и разбираеми. Това означава, че няма да се налага да търсите информация в интернет. Всичко е достъпно веднага. Mastertronic 410 е съвместим с над 98% от автомобилите, произведени след 1996 година, независимо дали са европейски, американски или азиатски. Има вградена библиотека с над 40 000 DTC кода, което ви дава точна информация за всяка грешка. Освен че чете и изчиства грешки, устройството предлага и жива диагностика, където може да следите важни параметри в реално време. Допълнително има функции като тест на спирачен път, ускорение от 0 до 100 км в час, проверка на акумулатора и още много други. Гуменото защитно покритие го прави устойчив на удар и ежедневна употреба, а компактният размер и включената текстилна чанта го правят удобен за съхранение и носене навсякъде. Освен това, получавате безплатни актуализации през целия жизнен цикъл на устройството и 3 години гаранция, защото сме сигурни в неговото качество и надежност. Mastertronic 410 е не просто диагностичен уред, а вашият надежден партньор на пътя. При проблем веднага знаете какво се случва и можете да вземете информирано решение, без догадки и без излишни разходи. Ако търсите лесен, надежден и достъпен начин да следите състоянието на автомобила си, то Mastertronic 410 е точното решение за вас. Ако искате да научите повече или да закупите Mastertronic 410, то посетете нашия уебсайт или се свържете директно с нас. Информация и линкове ще сме оставили долу в описанието. Освен това, можете да ни откриете и в нашите физически магазини, които се намира в град Варна на улица Хан Коврат 7А и в град София на улица Добри Немиров 5. Благодарим ви, че бяхте с нас. Не забравяйте да харесате, да коментирате и да се абонирате за нашия канал за ново видео всяка събота. До скоро!